рейструх. Ти филмче ли правиш? Не паса. Това е нашата член вечер. А? Баба, вижте, ние сме в каква вода, Гошо, виж. Ние сме в река. И това си бъде помня. Колко ти идва нагоре, по-такова, по-силно. Повече вода, хора. Майка, теско гледай, волана сега е десна. Снимаш ли? Не снимам. Какво да правя? И сега ще почне дъжда. Все още няма и дъжд. Човека бяга от дъжда. Виж го, я го снимай. Снимай той как бяга от дъжда. Той. Опа! Гошо, водата е при нас. Гошо, водата е при нас. До Монтинелата се качи, помни. Але, приятел, спасявай се. Тук двете реки се събират. Погледни, една от там идва. А не, той не знам. Това са мощна тук. Спаси го, момчето. Това снима ли още или? Снима, бе. Какво няма снима? Брато, почва да ни мокри вече стабилно. Огромни петна. Това помни какво става? Дойде водата още преди да завали дъжда. Тук нека водопотиска само, гледай. Брато, гледай какво става тук. Гледай какво става тук, гледай. Канализация избива.